Предполагам, че на всеки му се е случило да попадне на дума, в чието правилно изписване не е съвсем сигурен. Тогава идва въпросът как се пише. И ако не искате да търсите отговор в обемистите речници, можете да го направите в сайта каксепише.com. Тук са намерили отговор над 1600 въпроса. Ако вашият не е сред тях, от секцията "Задайте въпрос" можете да попитате авторката на сайта, Павлина Върбанова. И ние й зададохме няколко въпроса. Чуйте! Как се зароди идеята да направите сайта "Как се пише"? Всъщност идеята тръгна от моя блог, който списвам вече от 6 години. В този блог имам една страница, която се нарича "Езикови питанки". Там всеки читател може да задава свой въпрос, аз му отговарям. В един момент си казах, защо пък да не направя отделен сайт, където да има готови въпроси и отговори, така че читателите сами да си намират отговора, когато нещо ги интересува и да не чакат аз да отговарям. В крайна сметка се получи "Как се пише". Преди 3 години и повече сложихме началото и до днес сайтът си работи. Всеки ден се посещава от повече от 5000 души. На колко въпроса отговаряте дневно? Много ми е трудно да кажа. Аз отговарям ежедневно и на въпроси, които получавам в почтата на сайта, в Twitter и в Facebook. На всички места в интернет, където се подвизавам, аз отговарям. Стига някой да зададе езиков въпрос. Каква е възрастовата група на хората, които ви задават въпроси? Ако може да се вярва на статистиката, най-много се интересуват младите хора на възраст между 29 и 34 години. Получавате ли абсурдни, странни въпроси? Да. Всъщност напоследък получавам въпроси, които не са добре формулирани. Прави ми впечатление, че много хора не умеят добре да поставят въпросите си. Да зададеш добре въпроса си, това вече е половин готов отговор. Как откривате наистина отговорите на въпросите, които ви питат? Задължително проверявам в правописния речник. Разбира се, ако не ме питат дали се пише лекар или лекар. Как ще коментирате средният успех от матурата по български и литература? Общото ми впечатление е, че тази година резултатите са малко по-обективни. Какво ще кажете за формата на самата матура? Създаването на тестови задачи си е изкуство. Когато се прецизират тестовите задачи, когато се преценява какво да се включи в изпитния въпросник, трябва да се отдели много внимание и да участват не само хора, които са пряко свързани с училищното образование, но и хора, които имат по-общ поглед към език. Правилно ли говорят българските журналисти? Езикът на журналистите всекидневно се коментира. Понякога ме дразнят определени тенденции в речта на журналистите. Една от тях е налагането на, нека да ги наречем, мъжки имена за жени. Прословутата колега Петрова, да речем, писателя Теодора Димова. Това е много дразнещо лично за мен. Няма нищо срамно в това една жена да е колежка, писателка, журналистка, спортистка, изпълнителка. Очаквам някой да нарече Лили Иванова певец. Няма официално правило, което някъде е записано и трябва да се следва. Точно това се регулира в езиковата практика. И тук е отговорността на журналистите, според мен. Нека да не налагат тези мъжки имена за жени. Признак ли е за интелигентност добрият правопис? До някъде. Не познавам интелигентен човек, който да има лош правопис. Хората, които държат на своя езиков имидж, пишат правилно, изказват се добре, ако можем така да кажем. Какво ще препоръчате на хората, които искат да подобрят правописа си, граматиката? По-голям самоконтрол. Нека пишейки или говорейки да се питат по-често, а това, което казах току-що или това, което написах току-що, дали е правилно. Ако самоконтролът ви не е достатъчен, винаги може да се доверите на сайта "Как се пише" и на коректност от страна на създателката му Павлина Върбанова.